Добър вечер с новините от нас. Спермо Делов. Ташо Мъдев И Изглед Толков. Малко след 9 часа тази вечер квартал Родина. Две каси бира нападнали два мъже и им взели заплатите. Ретро. В Русинската болница черен дроб отхвърли алкохолик. Селчо. След дългогодишни опити и тестове, учени спиртуози стигнаха до извода, че 50 грама ракия след вечеря е не само полезно, но и малко. Ракиджос. Сензация. Циганин си плати тока. Черен. Новини от страна. Завет уволниха начален учител, който не само е показал откъде се взимат бебетата, но и показал и щъркел. На Дървейшо. Кашон с ракия държи вече втори ден за заложници учениците от руската гимназия. Гимназейшн. В космоса е открит голям облак от спирт. Русинските студенти искат специалност по астронавтика. Космонавти. Новини от света. Неизвестни убиха Карлсон и продаваха органите му за резервни части за хеликоптер. Изтребители. Френски учени доказаха, че мъжът е най-добре готвач, защото с 2 яйца и една наденица може да напълни корема на една жена 9 цели месеца. Сензация. В Канада намериха момче отгледано от кълвача. Още на третия ден изчукал всичко. Загорел. Вчера, по погрешка, Ази седна върху купчето на Руби и го нареди. Гейчо. Стана ясно, че песните на Джорджано имат лечебни свойства. На последното му участие парализирано момче стана и си тръгна. Това беше всичко от нас. Изглед Толков. Ташо Мъдев. Спермо Делов.